Аз се спрях на линията AK, защото е Gore-Tex мембрана. Много високо изпълнение. Това, което е интересно за него е, че ти дава една вътрешна температура от 20 и няколко градуса при всяко едно време. Автоматично се регулира температурата. Има Powder Gate, който автоматично се закопчава към панталона и при един фрирайд ти си като с оверол. От никъде не може да ти влезе сняг. Има много сериозна качулка с козирка, което е важно, тъй като в един момент си слагаш качулката през каската и си абсолютно изолиран. Има много приятни джобове и най-важното, което е, има едни огромни проветрения за регулиране на температурата. Директно минава вятъра през мене и аз се чувствам добре охладен. Важното е, че това може да се пере в пералния на 30 градуса, без центрофуга, с нормален перилен препарат. Това е ново този сезон. Допреди това се перяха мембраните с специални препарати. Долнището е с защитени ципове, много добри джобове. Ето това проветрение тук много ми допада, защото е на точното място. Ето тук могат да се регулират крачолите, могат да бъдат дигнати нагоре, което е много важно за сноубордистите, отзад да не бъде скъсано. Имаш си Powder Gate, Powder Gate се защипва за обувката и въобще имаш един максимален комфорт, лекота и функционалност. Избрах жълтия цвят, защото главно трябва да ме виждат на пистата. Не дай си Боже при едно загубване или когато трябва да се търсиме един друг, съм разпознаваем във всякакви условия. Това е много важно за безопасността. Що бордистите караме с цветни екипи? За да ни виждат хората. За да ни пазят, както и ние да можем да пазим другите. Много важно условие е да се пазиме един друг и да има толерантност на писта. Това е от мен.